Добро утро и отново едно прекрасно паркингче. Чистак на Тотал бензиностанции. Франция, естествено. Номер едно в паркингите в Европа. За какво говорим? Лека разходка. Тук сме камиончета, къде са наредени. Там нататък е моята обаица. За какво говорим, може би? Малко още не са го укусили. Его как е направено. Легнали полицаи, подигнати дънкара с бързи. Кошчета за буклуци, масички до автобана. Колко зарядни станции? 2, 4, 6 и оттатък още толкова. Колко места за автомобили. Нагласени, бордюрчета. Такъв бордюр извит не съм виждал в България. Не мога да направят. Струна. Опънато всичко. Знаци наляво, надясно, на тъй, тук забранено, там разрешено. От която информация имаш нужда? Кой е разрешено, кой е забранено? Еки масички са направили. На поляна, облагороден. И автобана. Автомобилите варят. В същото време ние сме там отзади. Спокойствие, не чуваш нищо. Бетонирано, нагласено. Маркировката не можем направим. Тази боя има сигурно 2 мм. Да кажам 3, ама 2 мм има над асфалта. Кога са от 3? Кога са от 3? Дръвченца засяли хората. Нощем свети като приказка. Те с прожектори. Я се разхождам. Там има място за кемпери. Обозначено. Красота. Просто няма как. Кошови. Кошчета. Кошчета. За буклаци. Красота. Бордюр. Как е направен? Като произведение на изкуството. Отливка. Оградка. Елегантна работа. Как те скоро имат фантазия, имат архитекти, дизайнери. Го бордюри. Завой. Познай кога ще видиш в България изпълнен по този начин. С косени ръбови, облизано, подмазано. Гледай какъв бордюр. Като произведение на изкуството е направено. Бариера. Няма да говоря. Хубаво, че са тези телефони да снимам. Какъв парапет. На една проста бензиностанция. Бойдисон, стабилно бетон, желязо. Какви парапети. На една проста бензиностанция, дет ги има навсякъде във Франция. Тотал. За ко иди реч? Акшо, брати, тук има, то е чисто новото и още не е завършено, мога да се каже. Обаче ме възхити. Исках да го имам да спомня.
Нали сме обикаляме по такива места. Чудесно. Асфалтирано, няма дупки, няма пепелаци, мъклуци, гледай, шахтичка. Шахтичка. Гледай каква шахта. Каква шахта само? Чугун. Тук с камиона мога да мина отгоре. Някъде 50 на 50 може би. Чугун. О, майко. Станциите зареждани с навесчето отгоре. Написано, табелки, мабелки. Още не са пуснати и готово. Лентите си. Кога да си говорим, знаменца са веят, Total Energy, вътре шоурум, туалетни, бани, както пише по книгите. Пътечка, къде да вари човека, човечето нарисувано. Човечето на земята. Къде да вари? За малумници направено. Тук какви стъпки да не се плъзнеш, дето ще пресечеш тук, да може да спреш, да не се хлъзнеш. Мислено. Какво да ти кажа? Въобще. Къде е моята обавица е там? Тук съм се наврял на спокойствие, на тишина, на тифирич, да си релаксирам от нашите откачалници. Утре пак, като почна с техните щороти, да имаме сили да се борим. Ето е хубавицата. Виж къде съм се паркирал тук на тези кътче. Масички. Последна седмица с Норчето. Поддържаме чиста. Нищо, че 2 месеца вече не е мита. Бати Гошко лъска. И т.н. Айде.